Какво? Дето слага в цветята такова, сеща, дето ги подхранва, ама не имаш някъде за джоб. За какво ти е пък това? Да му го сложа. Ти клипче ли правиш? Аз си мисля, че снимаш клипче ли правиш? Признай си, ако правиш. Не. Не, това е видео някой. Не е видео. Баш се! Пак ти гади. Добре, дай тогава да те разведем. Сега това е G, нашия старши, тук мога да оправя всичко. Сега в момента сменя някакви накладки на някакви спирачките. Бати спирачките, бе, какво става? Това спира БМВ-то. Гледай. Караш 200, ковеш и уж спираш, не знам. Богата работа, гледай тук Fuel, Safe, Shell. Ела, гледай. Какво става? Оп и зоп. Пайпен зондър кондом. Който има Google Translate, да се възползва. Значи, освен, че можем да ремонтираме всичко в нашата фирма, имаме и 6-измерен поглед над нещата. Ние гледаме абстрактно над всичко. Тук не е конвенционалният начин на вършене на работа. Ние тук сме европейско предприятие. Чакай сега, не можеш така да не ме снимаш до това обяснявам. Това е Калоян. Значи да, Той е Калоян. Един уникален индивид, може да прави някакви неща на една ръка и нитки, изправя се такива, върти се, хвърля се, а това между другото един сапун, който го ползва само един аутист. Между другото готин пич, един колега, Ари, обаче като се измисли този сапун и като омажи кранчетата да му еба майката, идваш да се миеш, пък ти се цапаш също време, докато се миеш. Сечи се, не става такова, бъркаш, цак, не знам. Може би трябва да сложим сухи кърпи тук и да ги перем чат път по-често, не знам какво става. Това е една купичка за нудълс, която си донесах преди половин година. Явно останала тук, чакай. Значи много мисля, че приличам на този индивид от време на време. Поне в момента. Така мисля да си пусна аз причема. И всеки път, когато се пуска факс от нашето предприятие към някое друго предприятие, 6-измерно, това се вижда. От 2004 в продължение на 8 години, който факсира, тук се спира. Какво друго да ви кажа, тук е една поръчка за едни немци, Лангард, 1000 растения искали. Какво са за нашата фирма 1000 растения? Може да ми каже някой, имам пакет, тук е, това е Менгимен. Това е много важна част от предприятието. Тук Сангакако, Редоно Нишики, Аконитифолиум, Шишигацу Сава, Аратама, Ридане, не мога да ги знам всичките, защото имаме 186 вида ацери в нашето предприятие. Европейско. От другата страна има още. Това са етикети, Петър вика фотос. На тези фотоси пише, нали, Тамукаяма, дето вика брат ти. Тук пише как се полея Тамукаямата, как се гледа, как не се гледа, кога ще трябва да си купиш нова и така нататък. Почвам да се притеснявам. Между другото вчера... Кой се брал букулка тук? Имахме се едно гнездо, там птичката обаче се научи да лети и оп и зоп, птичка няма вече. Това е много важен инструмент. Когато се подготви една количка, както е те да ги виждате, там стилофани, тем подобни истории, като наредим растенията, това, както мога да прочетете тук, патент пендинг. Демек чака патент. Това е много хитро изобретение, защото като дрънне, не като дрънне, като сложиш въртящото колело на количката, тук вътре в това нещо, аз ще те демонстрирам. Леко става. Чакай. Така. Не мърда. И после взимаш едно от тея. И си представяте, нали, че тук са наредени растения, както не в ходейки там, защото примерно понеделник те ще резервират, всичко ще е наредено на количка. Пащаш е така, къш, так, контролираш във второто.
И така нататък, мисля, че мога да схванете вече. Думо е. Мисля да приключим с нашата демонстрация, защото вече се чувствам малко като полуидиот или напълно идиот. Приятна вечер.